дайте, бе. Я дайте той. Но не нещо. Който? Виж къде. Това да дойде на там, така. Да. Няма да стане така. Значи от първата трябва да почнем. Първата. Най-първата дето. Ей, той да ги върти. Нали сме семейство инфлуенсъри? Откъде излязохте инфлуенсъри, бе? Чистим джакузито. Нас снимайте. Кажи, Рая, после крайния резултат. Лято, ти си моята. Лечам на тази лято. Гори цяло сърце, сила дай. Моника танцува? Викай да пробваме да мълчим сега за 10 секунди. Готови ли си? 1, 2, 3. Изцели ме, твоите ръце са ми спи ме. Докосни ме, море от сълзи са ми спи ме. Здравейте, приятели, ще има барбекю. Само дръпни како тук да не са... Ето е печката. Да запалим печката. Не, Вики ни пипай. Вики ни пипай. Ето ги лампичките, хора, дето правих. Къде са? Благо, като сложи... Ето го господина, качва се в неговото... Как се казваш това, бе? Бръм-бръм. Неговото бръм-бръм. Здравейте, господине! Здравейте! Как сте? Страхотно! Да покарам някъде. Настя всъщност. Пали огън! Огън! Пали! Какво става? Хора, отивам за запалка, за да запалим барбекюто, защото няма запалка. Да. Преди много ме беше страх да паля запалки, ама много ме беше страх. Сега вече не. Когато седиш и си гледаш собствения концерт. Няма да се време да го гледам. Здравейте! Баща ми... Добро утро, приятели. Good morning. Преди малко станахме и си направих кафе студено и съм много щастлива. Хора,
има джакузи. И е много горещо джакузито. Искам да ви го покажа, обаче е затворено и не мога да го отворя, защото съм с ногти. Ама е горещо. Ето го. Тук си сядаме на дворчето. По-късно ще има евангелизация и след евангелизацията ще тръгнем за Бургас. И най-вероятно тогава ще свърши влога. И да. Другата седмица съм на ногти, хора. Ще си правя ногти. Едни много, много шарени и интересни. Ама ще ги видите в Инстаграм ми. На Reels. Аз всяка вечер си спа на тази дясна ръка. И ме боли страшно много. Не знам как да го оправя това. Трябва да си завърша ръцете някъде просто. Сори за звука на предния влог. Реално беше много зле звука. Осъзнах го след като го качих и не исках да го трия пак. И пак да го обработвам и пак да го качвам. Просто трябва да снимам с микрофончета, които аз забравих в Бургас. И сега също не мога да снимам с тях. Но обещавам, в следващия влог вече ще съм с микрофони и няма да е така. Аз се оправих, гримирах и сега сме тук. Здравейте, хора, сега ще обядваме. Да. Тази слънница много леко трябва да се слага. Защото стана проблем. Вики, как беше в джакузито? Добре. Здравейте, хора, обаждаме се от детската стая на Виктория. Вижте колко е разхвърлена. Ох, не е вярно. Ще има куфар на Моника. Това не е купата на Моника. Не, как от? И така. Сложила Това е една фитнес. водичка. Сложила една водичка. Хора, в който съм от 2 дни. Сега се отиваме на евангелизация. Да знаете.